И сега вече Иван Димитров, заповядай. Това е неговото поредно участие. Иван Димитров, автор съм на... Да, малко по-навътре, за да хваща медията. Медията. Така, добре ли? Да. Здравейте пак, аз съм Иван Димитров. Автор съм на една част от картините там в другото помещение. Сега ще светнем се малко и да, ще може да ги видите. Участвам за не знам кой път беше, както казах преди, съм ветеран. Да, може ние се радваме всеки път. Да, и аз се радвам, че така, за което благодаря. Нещо ли кажа за тези конкретно неща, те са малко по-малки? Ами да, този път участвам с малко по-малък формат картини, защото честно казвам, вземах по-малко място и да дам възможност и други хора. Да. Хубав мотив. Ами да, защото сега е много. Добре. 5-6 картини, малки такава. Но все пак малка картина не значи, че са по-малко съдържание. Някой път лично аз съм виждал картини, които са малки по размер, но внушават голямо пространство, много въздух, много светлина. Така че това, че една картина малка на размер, значи, че страда като съдържание. Зависи как е направена вече. Твоята страст е пейзажа. Главно пейзажа. Да, имаш и ноктюрни, имаш и, всякакви. Този път има един морски малко. Да, за първ път рисувам море, не защото не ми е интересно, просто сега не съм срещнал пейзаж, който да ме грабна така, да ме кара да го нарисувам, но видях нещо, което ми хареса и реших да го пресъздам така като картина. Хора много малко рисувам. Мисля, че там има една баба с едно дете съм рисувал. Просто каквото ми е интересно, каквото ме влече отвътре, така това рисувам. Но картините е хубаво да се видят, не се обясняват. Да, вече, да. Сега ще дадем време за обиколка, да, който е тук да види долу-горе и насякъде. И разбира се да говори с авторите. Ето Денис е тук, ти си тук, Калин е тук, Ира е тук. Така че може да си общувате с тях. Ами това мисля Light Medusa. Къде е директор на фестивала? Ема тук да. Дали сега да го представим или после? Сега. Добре, дай и другото нещо. Благодаря за вниманието. Стой тук, да. Може да ме да искате, да взема програма, да го убие.